кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Коалиция Продължаваме промяната Демократична България в готовност за началото на предизборната кампания за местните избори в Петричко. Кандидатите ще се позовават на конкретна програма, която ще представят при срещите си с избирателите. Не само назоваване на проблемите, но и решенията по тях. Влизаме в битката с много силна и положителна енергия, с мотивация да спечелим изборите и да спечелим доверието на хората. Направили сме програма, имаме цели, които гоним да постигнем, и още в старта на кампанията, още сега, пример давам, вчера се видяхме с представители от Министерство на регионалното развитие и благоустройството, заместник министър, началник на кабинета, да изразят готовност, те самите казаха, че изразяват готовност да се работи по решаване на проблема с ВИК, проблемите по села, водопроводи, канализации, като дори за село Кавракирово казаха, че вече има така, влезнало е в процес решаване на проблема за канализацията в село Кавракирово. Листата за общински съветници. Каква е, господин Танушев? Но продължаваме промяната Демократична България. По-рано заявихте, че тук ще бъдете с много сериозна селекция по отношение на имена. Листата е сериозни, кадърни, качествени хора. 18 човека, от които има много-много свестни и кадърни хора, без компромати, без проблеми около тях. Хора, където са се доказали, които са доказали, и не е имало някакви неща в обществото, за които да се е говорило негативно. Кандидати за кметове на села, в колко ще имате свои самостоятелни кандидатури? В 9 села ще имаме самостоятелни кандидатури и в 2 села, Първомай и Белащица, подкрепяме кандидатурите там. Имаме за големите села, Кафаркирово, Коларово, Марикостиново, Михнево, Габрене, Скрът, имаме с големи села, имаме кандидатури. Стойностни и хора, които мислим и вярвам, че ще спечелят. На какво ще заложите вие и вашите колеги кандидати за общински съветници и кандидати за кметове на села в 30-те дни пред изборна кампания? Ще заложим на това да кажем на хората не само, че има проблеми, а и да им кажем как евентуално могат да бъдат решени тези проблеми, защото на хората им е омръзнало да ги лъжат и да им казват това са проблемите и ние ще ви ги оправим. Не само да кажем ние ще ви ги оправим, но ние ще търсим решение да се оправят тия проблеми. Дали от държавно ниво, решение, път към решаване на тези проблеми, не просто да им казваме, че има проблеми. Изненада ли ви последен въпрос, цифрата 10 кандидати за общинското кметско място, имайки предвид, че вие сте кандидатът на Продължаваме промяната Демократична България? 10. То последните 2-3 дни цифрата се променяше. От 6, 7, 8 за 2-3 дни стана 10. Колко толкова? Кирил Танушев обяви също, че в село Беласица Продължаваме промяната Демократична България ще подкрепят кандидатурата на Атанас Гочев за кмет на селото, а в село Първомай ще дадат подкрепата си за кандидатурата на Славка Филчева. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.